Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцентът Таня Хризанова. Говорят Александър Ненков от ГЕРБ СДС и Иван Ченчев от БСП. Какво е нивото на парламентаризъм у нас? И още необходим ли ни е български вариант на Магницки? Коментар от бившият министър на правосъдието Зинаида Златанова. А на финала Левон Хампарцумян. Ще бъдем ли готови на 1 януари 2024 година за еврозоната? Казвам добър вечер и добре дошли на депутатът от ГЕРБ СДС Александър Ненков. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Добър вечер. Господин Ненков, започваме с това какво се случва в държавата и по-скоро с парламентаризма. Тази седмица се нагледахме на чутовни неща в Народното събрание. Да, на 1 юни, на 2 юни, че и на 3 дори. Да, ако визираме така двете сцени, които бяхме свидетели последните два дена, нали, с пречкването между колегите от Възраждане, от Продължаваме промяната и с нощния неприличен жест на господин Христо Петров, точно така. То даже няма и какво да го коментираме. Аз мисля, че самите те трябва да осъзнаят, че това все пак е парламент. Вярно е, че някой път емоцията е много силна. Вярно е, че всеки човек си има някакъв предел на поносимост, но въпреки това трябва да се пази авторитета на тази институция, колкото и някой път, нали, да искате да прескочите тази граница, която не трябва да се прескача. Даже няма и какво да коментирам. Мисля, че хората самите ще направят доверието осенка у Народното събрание, като погледнем социологическите проучвания преди 10 дни. Ами, най-вероятно и това има от своето отражение. Но безспорно най-големия въпрос е какво прави Народното събрание като своята законодателна дейност, основно. Сега, естествено е, че нали, при положение, че ние сме различни партии с различни интереси и очаквания, представляваме на различни групи хора, някой път, естествено, както казах преди малко, емоцията е по-силна, отколкото трябва да бъде. Това до само себе си прави някои такива ситуации да ескалират, но въпреки това трябва да се пазим някакво уважение или личното и личните нападки и така неприемливо поведение трябва да си го запазим за извън зала. В кризата, в която се намира България, нали, трябва да се куват закони, да се обсъжда бюджета, ако щете. Ние се занимаваме 3 дни и медиите включително с това кой какво казал, какви вратовръзки и така нататък. Обществено интересно, нали, естествено някаква такава сензация, която се случи, примерно се показва някакъв неприличен жест, естествено и социалните медии, и медиите, нали, вие го отбелязахте това нещо. Големият проблем е, че всъщност парламентът се занимава основно с себе си. Парламентът не се занимава с нещо конструктивно, защото, както и вие отбелязахте, държавата се намира в трудно положение, предизвикателствата са много. А ако трябва да направя равносметка за тези 6 месеца, мога да кажа, че всъщност през парламента не е минало нито една реформа в нито един сектор. А всъщност това беше и заявката на тази промяна и на това коалиционно управление, което даже за тези 6 месеца не успя да изработи, да покаже на обществото в рамките на следващите 4 години какво предлага, къде иска да отиде България след 4 години. Ние не знаем след един месец какво ще правим, а за 4 години, пък още повече. Вот на недоверие, да не говорим, подготвяте ли от ГЕРБ СДС? Деница Сачева преди 2 седмици каза, че поне в няколко сектора може да бъде този вот. Да, така е. И често ни се задава този въпрос, защо не сме внесли още вот на недоверие. Сега, за мен вот на недоверие означава и ние трябва да го предприемем, когато наистина имаме увереността, че реално той може да мине. От чисто формална гледна точка, да, това е способ на опозицията, но няма да доведе нищо позитивно в този момент, защото очевидно управляващите, колкото и да имат неразбирателство помежду си, колкото по различни теми, като почнем едно БНБ бюджет, имахше пак една тема през седмицата с тези 20 милиона за висшите училища, как да бъдат разпределени. Въпреки, че има тези конфликти, когато дойде този момент за едва ли не за гласуване вот на недоверие, предполагам, че това няма да ги убеди някои от тези партии да напусне коалицията. Вота на недоверието в крайна сметка го дадат българските граждани и фактът, че за това управление за толкова кратко време успя да така от широка обществена подкрепа, да се срие на тези нива, колкото и да не вярваме, примерно, или колкото и да се съмняваме в социологическите проучвания, те се показват някаква тенденция. Тенденцията е, че спада на доверието в правителството, което
означава, че то става все по-страхливо, което означава, че то започва да прави панически действия, да ме харчи на безразборно на пари, за да може да потуши някакви социални напрежения, тъй като те не са едно и две. И това означава, че държавата върви стремоглаво надолу. Средносрочно и дългосрочно някой ще трябва след това управление да, както се казва, стяга коланите. За съжаление. Това е нашата оценка. А за вот на недоверие, чисто формално, може би и да внесеме такъв вот на недоверие, но казвате, той няма да мине, но той няма и да мине. Когато математически го сметнем, какво бихте подкрепили от актуализацията на бюджета? И тези мерки ще дадат ли резултат? Защото знаете, и бизнес, и синдикати готвят протести на 22 и 29 юни, защото според тях мерките не са прецизирани. Да, така е. Да, така е. Защото, първо, ако си спомните, те започнаха с анонса, че са антиинфлационни. След това всичките експерти, економически експерти... Независимо от кое пространство, ляво или дясно. Да, затова не казвам ГЕРБ, защото сега, естествено, ние сме опозиция и нашата работа е да критикуваме. Ние сме освободени от отговорност, въпреки че ни се вменява някаква такава, но да кажем, че нашата работа е да критикуваме и да търсим пробойни във всяко ново предложение. Първо бяха антиинфлационни, после станаха антикризисни, както забелязахте. Но всъщност проблема идва от другаде. Проблема идва, че когато ние предупреждавахме и също и така известни български икономисти и финансисти предупреждаваха, че когато започнаха да се дигат цените на електроенергията, на газа, това говориме септември, октомври, ноември, война нямаше, защото това е удобно оправдание, но тогава война нямаше. И когато започнаха на енергоносителите да се повишават цените, тогава трябваше да се реагира, за да не се допусне да влизаме в инфлационна спирала. Даже самият подуправител на БНБ онзи ден в парламента заяви, че това е хипотеза, която е много така... Сме надвиснали на тази хипотеза за инфлационна спирала. И когато оставиш инфлацията да вече да се разрази и някои стоки да стигнат до 20-30% по-скъпо, тогава вече, дори вече с парите, които се опитваш да потушаваш и да изравняваш доходите с инфлацията, ти не можеш да я изпревариш тази инфлация. Това е проблема. Сега, това, което се предлага, естествено, може би някой от тях, сега за прага от 50 хиляди на 100 хиляди за увеличаване за... Това е на Демократична България, да, предложението е от идната година. Да, от това е хубаво, разбира се. Естествено, че трябва да се търси повишаване на доходите на хората, тъй като вече наистина духа от бутилката е изпуснат. Но, за съжаление, това няма да доведе до усещането на хората, че по някакъв начин държавата ги е подпомогнала, тъй като инфлацията изпреварва в пъти доходите. И сега ще ви дам един много прост пример. Защото, примерно, ако говорим за пенсиите, тъй като това е една от най-спряганите така теми, най-големия ресурс ще отиде. 20% финално разбрахме, че с 15% от министър Гьоков малко варират цялата процентите. Работа започна като нази песен, нали... Моите мерки са по-добри от твоите мерки. Нали? Някакво надпреварване между различните коалиционни партии, вместо да седнат и да изработят някаква обща визия. Нацакване между нацакване. Партньорите. Добре, точно така думата е нацакване. Сега започнахме от 21% за пенсиите. После станаха 10, а всъщност аз ще ви дам и много пример с пенсиите. 370 лева е минималната пенсия. От 1 юли, това, което сме гласували сега в февруари, трябваше да се увеличи с 6%. Така. Което означаваше, че примерно трябваше да... И сега трябва да всъщност да стане от 370 на 400 и колко беше? 450-60 лева, което означава, 67. Че... Да, 467. Което означава, че извън тия 6,1%, които вече сме ги гласували, ще се увеличи с 3,9, а на практика хората ще получат от това увеличение някъде около 40 лева. Това са някъде порядка на под 10%. И при положение, че инфлацията официално средно е около 15%, самата си напрете сметка дали има някакво значение. Увеличението всъщност ще бъде изядено от инфлацията. То вече е изядено. То вече няма нужда да го изяжда. То вече е свършил факт. Добре, тази 0% ставка на хляба. Ще има ли резултат? Защото вече коалиционните партньори май ще се договорят за определен вид хляба да бъде, каквото е във Франция, например. Такова нещо бихте ли подкрепили, ако става въпрос за определен тип хляб, а да не всички хлебни изделия? Аз питам следното. Кога всъщност темата за хляба стана изобщо актуална? Това не беше така преди 1-2 години. Тя стана актуална последните месеци. Щом започнахме да си говорим, извинявайте, за хляб и това дали хората могат да си позволят хляб. Питам аз, къде отидаха всъщност така обещанията за някакво светло бъдеще, как в тази държава имало много пари, просто не се разходвали правилно, как много се крадяло, как имало милиарди, които изтичали от тази държава. Даже, не знам, не че унизително, но то е плашещо, че как за една година, нали, откакто иде тази така анонса за тази промяна,
ние започнахме да говорим за това дали хората могат или не могат да си купат не нещо друго, а хляб. Ами, така че, що се касае до самия въпрос пък с това дали че ДДС-то като се намали или стане на нула, това дали ще доведе до някакво облекчение, ми не, няма. Те самите производители казаха, че това по-скоро би задържало цената, отколкото няма би да се покачи е намалило. Или също, което е вариант възможен, е да се намали с някакво определено, с някакво стотинки. Това най-вероятно с една 2-3 седмици ще се изравни и ще стане същия. А ясно ли ви за тези 25 стотинки, като говорим за мерки по бензиностанциите, как ще се случва механизма? Така че да има контрол, да има прозрачност. Това е една, да ви кажа честно, много грешна стъпка. Първо, защото е насочена към хората, които не само тези, които нямат възможност, и към хората, които имат възможност. В такава ситуация и дясно мислещите хора по принцип разсъждават последния начин. Тези, които могат да си позволят да си купат ток, вода, бензин, дизел, газа, все пак те трябва да поемат тази тежест. А държавата да се погрижи за тези, които не могат да го правят. Затова това да има някаква диверсификация, нали, на тези хора, на тези общества и група от хора, които имат всъщност нуждата да го направят. Сега, за тази мярка вие ме питате въпрос, на който според мен самото правителство не може да даде ясен отговор. Как ще се администрира това нещо? И също сложността на администрирането на този процес, дали си заслужава за тези 25 стотинки? Чрез касовия бон. Да, да, обаче сега горивата станаха вече над 3,30-3,40. Тези 25 стотинки, аз не вярвам, че някакси толкова много ще се усетат предвид сложността на тяхното администриране. И накрая може да се окаже всъщност, че тези, които ще предоставят услугата, говоря за бензиностанциите и заобщо търговците, накрая да не се окаже лош пророк, че накрая те ще го отнесат, защото най-вероятно с това администриране, с чакането и откъде и кога ще си получат тези средства, правителството мълчи. Така, чухме, че на този въпрос, опасенията на бензиностанциите. Така че самото правителство не е дало ясно отговор. Вие не забравяйте, че то трябваше всъщност да започне тази мярка сега, от 1 юни. Вече сме... И сега вече, от 1 юли, от 1 юли. От 1 юли, след това така може да стане от 1 юли. Трябва да се гласува нататък, бюджета до края на юни. Ние обещания вече много месеци се наслушахме, до сега нито едно не се е реализирало. А сега ясно ли е, че до 24-та година, декември месец, България е изключена от ембаргото? Когато говорим за петрол, руския такъв. Тук до голяма степен някакси се доверяваме на думите на премиера, въпреки че аз съм склонен да не му вярвам, тъй като имам основания на последните месеци много-много да не вярвам на това, което той казва. Внимателно проследих и това, което се говори в Европейската комисия след този съвет, на който той обяви, даде този анонс. Там България никъде не я чух. В смисъл, говореше се за Хърватия, говореше се за документи потърсихте Словакия. Ли, господин Ненков? Не, естествено, както любимата търсачка на правителството Google, там се информираха доколкото е възможно. България не я видях. Но да приемем, че нали, сега би било много така проява на лош вкус да се лъжи за такова нещо. Вие се съмнявате, за това ви задавам. Да, ние се съмняваме, имаме право да се съмняваме, защото много примери мога да ви дам. Но да кажем, че България получава тази отсрочка. Тук големият въпрос е следния. Тя получава отсрочка за кое? Тя да рафинира нашата рафинерия и да задоволява нашето потребление или ще може всъщност тази да рафинерия да работи на пълен капацитет и да изнася, да реекспортира това, което произвожда. Петрол и всякакви нефтопродукти. Защото това е много голям въпрос. И на този въпрос трябва да, естествено, да питаме правителството какво всъщност е договорило. И докато не видим черно на бяло всъщност какви са идеите... Ще зададете ли такъв въпрос към енергийният министър? Разбира се, ще зададем такъв въпрос, но както и с темата с газа, ние много въпроси задавахме, но малко отговори получавахме. А пък там, когато имахме някакви конкретни така данни и опасения, тогава пък се засекретяваха някакви комисии. Пример давам за продажбата на количество на газ за по 2-3 секунди. Тогава пък се засекретяваха комисиите. Така че за обществото ще е много трудно да се ориентира в тази ситуация, колкото и да се опитаме да направим. Но това, по ваше желание, има вече време на комисия, която ще разследва отношенията на правителството с Gemcorp. Какво очаквате да излезе от работата на тази комисия с това уточнение, че много временните комисии много работа не вършат? Да, така. Заради това даже има опасението, че мнозинството реши да не избере председател от опозицията. Защото
Ако направим една равносметка назад във времето, ние сме подкрепили всички комисии, когато са били насочени от колегите от БСП или от други, от ДПС тогава, които са били насочени с някакво търсене на някаква истина или някакви факти. Ние като управляващи винаги сме ги подкрепили. Ние сега 3 месеца, може би почти станаха, откакто държавата подписа някакво меморандум, писмо или някакво нещо, което всъщност ние дори не знаем какво точно. Минаха толкова време, че даже темата малко вече не е актуална. За нас обаче е важно следното. Важно е хората да разберат, че тази прозрачност, за която се така апелираше, за това, че как това трябва да става пред всичко пред лицето на хората, как нали, говориме за корупция, всъщност държавата подписа писмо за намерение или пак казвам каквото и да било там, за тъй като то се промени няколко пъти формулировката на това, което е подписано, за 1 милиард, без обществена поръчка, без каквито и да било параметри, и които да са ясни. Просто да не ви подвземем това да е руско малко. Прокси или пък да не говорим, че, на финала да говорим на нейната, разговор. Да говорим нейната, нали, чии хора съдат за това нещо. Нали, сега то е много хубаво да се правиш на, извинявайте, на мъж, нали, да се тупаш в гърдите, но все пак, нали, по-важно е какво правиш. Ако ти си, нали, изчиташ Путин, Русия за агресора, а пък същевременно подписваш меморандуми за над 1,5 милиарда, мисля, ако не ме лъжи паметта, с неясни параметри, които ще усвояват част от парите, които ще дойдат по плана за възстановяване, с фирми, които има зад гърба си така съмнителен гръб и съмнителен корен на финансиране, някак си говори за едно лицемерие, което, нали, не отговаря на твоите заявки преди само няколко дена. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Александър Ненков от ГЕРБ СДС пред Упорни хора.